Дало чисто счетоводна гледна точка е ли редно или не е редно това, което е представено на Комисията по икономическа дейност и европейска политика сега. Моето мнение няма си го променим и към настоящата сесия. Само държа за да приемем отчет, защото ако не приеме този отчет на футболен куп Миньор 2014 година, заради това, че тя си е подписала на лево и надесно и си е веряла, ще страдат нашите деца на общината, защото ние не можем да отпускаме никакви пари през 2016 година, докато не е прият отчета за 2015. Тоест, каквото да правим, колко да скачаме, ние назад не можем да променим нещата. Никой не говори за злоупотреба с пари, аз го почитах на миналата сесия. Далеч съм мисля, че Кърнава ни ги е огорчил неправомерно. Моята забележка към нея бяха, че не може на един разходоуправителен документ на всички места да не подпис. Първо, нито е касиер, нито е счетоводител официално на този футболен клуб, за да се подписва и на брои, на получил и на тем подобно. Тоест, това мое твърдение не го променим и към настоящата сесия. Това, което държа само да се обръщам към госпожа Йотова, пред всички в тая да кажа, че съм бил прав, че не е редно. Иначе отчетът няма да се приеме. Имам едно предложение. Доктор Ишак само обича, ще не дам думата. От счетоводна гледна точка, като бивш главен счетоводител на общината, не ми каже това е редно или не е. Това, което тя каза тогава публично, тук пред мерите отвън по това, че не се правят разходно-управителни документи за плащане на пари от каса. Аз държим да ми кажеш, тук бил ли съм прав или не съм бил прав. Ако не съм бил прав, окей. Казваш ми беше прав, приемам си грешката за грешката. През 2016 година ще бъда по-стрикна, по-изпълнителна в отчетността към община Бобов, защото този отчет се консолидира към Министерството на финансите. И си стискаме ръцете, приемаме отчет и почваме да превеждаме някакво пари. Относно счетоводното отчитане. Не, аз не искам да разказваш тук закон за счетоводство. Не. Само искам да кажеш, бях ли прав в моите твърдения, че така не се правят нещата. Броил и получил и управител на всеки един и същи подпис. За да се подпише някой. Това някой, той ще получава парите. Това някой не е неизвестен извършител, като в политика. Това е лицето Хикс, който е, да речем, някакъв... Само да обясня как... Не, моля се. Оговорката ни беше днес, не да се обясняваме, а да си признаеш реално, прав съм бил или не съм бил прав. Че така не се правят нещата. И че отчетите бяха анонимни подадени в общината, т.е. без подпис на съставяне. Това за мен не са отчети. С придружително писмо, това, което се гледа на комисии, беше анонимно. Екселски таблици без подписи. Това не е вярно. Добре, окей, не ми говори за кое верно. Кое нещо попадем в това. Аз внесох един подробен отчет с придружително писмо. Питам, значи, съжалявам, че задавам за трети път въпрос. И искам да кажеш, прав ли съм бил, че не си водил правилно, че постави си на прием документи от последната седмица? Значи, аз съм счетоводител, и ако кажа това нещо, аз си плюем на дипломата. По-добре си плюй тогава на дипломата, защото аз ще ти го кажа. За мен счетоводната отчетност е правилна, нямам назначен касиер, нямам назначен счетоводител. И как нямаш, като ми каза, че има жена, която ти води счетоводство? На хонорар. Пък хонорар, тя си прави ордерите, откъде на къде? Ама тя ги прави ордерите. Ама ти що се подписваш? Ама тя кога ходи в банка да тегли краси? Ние не говорим за тегли, говорим за плащане на пари от каса. Значи ние може седем, а с тебе се уточниме какво точно искаш и да го видим. Аз това, което ще го искам, ще ти го кажа, като ти пусне парите през 2016. Но да кажа, че съм водила неправилно счетоводната отчетност за миналата година на футболния клуб, това не го като не го кажеш, тогава моето решение ще бъде пак като на миналата сесия. Както решиш. Не приемам отчета на футболен клуб Миньор 2014. Аз не мога да си плюя. Поради проста причина ми, значи съжалявам, но аз няма да се плюя по моята диплома. Моята диплома, пред твоята диплома, извинявам, съжалявам, ще го казвам. След като си тъпа и упорита, така ще продължаваме и няма да го приемем и до следващата, до по-следващата сесия. Това да го знаеш. Значи за упорита съм упорита, за тъпа малко ще говорим. Такъв е лафа, тъпа и упорита. Значи да го използва този лаф. Казвам ти го директно. Съжалявам, но това не се приема. Мене няма да използваш този лаф. Може да използваш срещу всички тук, които вашите действия, госпожо Йотова, това не ми вика, ясно ли ти е? Няма да получиш пари през финансовата 2016 година. Фактите и документите това говорят.
за счетоводител, съседи, колко си години трудов стаж, който не познава закона за счетоводство. И не знае кой документ е разходооправдателен и кой го състави и кой подписва. И кой е съставител на годишния финансов отчет. Аз съм водила такава финансова отчетност. Ти може да си водила такава финансова отчетност. Това нещо няма да се приеме. Съжалявам. Съжалявам. Не приемаме отчета на ФК Миньор 2014 година. Аз да си плюя на дипломата и да ме наричаш тъпа, малко ми идва повече и малко си върни думата назад. Няма си върни думата назад. Казвам ти го директно, си го знаеш. Не, просто така не мога да се отнасяш с хората. Съжалявам. Аз ти го казвам, значи ние с тебе се разбрахме да дойдеш на тази сесия и си кажеш, че това, което се констатира, ти 2 месеца си му даде документите и 2 месеца не ги предостави на комисии. Ще ти поставям ти условия за оправдаване на разходи, давани от общината. Ако ми кажеш, че не си Няма да стане. свършил и не водиш правилно, че Не го водиш. Не го водиш. Абсолютно. Абсолютно. Казвам ти, че тия документи, разходни ордери бяха нагласени точно в последната седмица преди сесията. Вашите действия, госпожо Йотова, го доказват. Значи това го казваш на твоите подчинени. Не познавате. На мен просто няма как да го кажеш. Разбираш? Значи не може пред всички да ми наричаш тъпа. Пред всички няма ме наричаш тъпа. Не ми викаш, ще ти Мога свърши да се говориш, да ви ме как ще ми свърши. Аз съм тъпа. Тръгваш си. Няма да получат пари футболистите, докато ти не дойдеш да си кажеш. Аз се обръщам към общинските съветници. Нека всеки гласува по съвест и да прецени. Точно така. Водила ли съм правилно отчетността или не съм. Точно така. Каквото искат, всичко ще поднеса на всеки по-отделно ще снимам. Ние го гледахме. Всичко това е гледано на комисии. Както прецените господин Чаврагански, но аз мисля, че тук има достатъчно общински съветници, които гласувайте по съвест, момчета и момичета. Точно така. Къде отидоха парите? Гласувайте по съвест.